Здравейте хора, аз съм Алекс Банков и това е поредният ми трети клип. Снимам 3 клипа, защото днес ги качих тези 2 клипа. Може да не сте ги гледали, третия да сте ми гледали, който снимам сега аз. Малко съм болен. Моля ви, кажете ми долу в коментарите, че как да си снимам клипове на игра. Или пък пробвах един път, като да снимах един клип. Гледах от... Може някой да не са гледали Демоникъл БГ. Той ми е приятел и ще го питам как да снимам на игри. Или може братовчет ми, защото и той снима. Не знам как му се казва канала, ама се казва Иван. Ако се е прекръстил в YouTube на друго име, не знам. И затова моля ви, кажете ми как да снимам клип на игра. Долу в коментарите. И може вие да ми кажете и аз нещо да прецакам и мога да премахна канала. Защото съм. И чао. Един абонат, субскрайб, лайкче нагоре, а не надолу, дизлайк. И чао. Чао.